Здравей, България! Ще опитат ли здравните власти да наложат вечерен час за невакцинирани или пък за хора над 60 години, които не са вакцинирани, да се забрани излизането от дома им, ограничение за придвижване в определени часове? Вчера такава възможност допусна заместник здравния министър пред Здравей България в интервю за нас. И ние сега търсим едни наши сънародници, които живеят в Москва. Приятно ми е да кажа добро утро на доктор Йорданка Чанева и на доктор Диан Иванов. Те са зъболекари. Здравейте! Здравейте! Търсим ви, защото това, което тук се очертава като възможност, вече се е случило в Москва. Чухме, че за невакцинирани граждани над 60 години има 4-месечна забрана до 25 февруари да напускат домовете си, но не знаем подробности. Дали това се случва на практика и по какъв начин тези хора се снабдяват с лекарства и храна? Могат ли да излизат за продукти от първа необходимост? По-скоро това предстои да се случи от 28-ми в Москва. В някои други региони в Русия започна от преди няколко дни. 25. От 25-ти основно, но ще бъде в сила до 8 ноември. До 8 ноември имаме пълен локдаун в цяла Русия. Тук има едни кратки празници от 4 дни, които са си задължителни и се удължиха с една седмица. Възрастните хора нямат право да излизат, точно така е, но социалните служби постоянно са в движение, ще ги обслужват, ще пазаруват и постоянен медицински контрол също така ще има. Има една голяма доброволническа организация в Москва, където доброволци се учат, се организирано как да помагат на хората в този период. И системата е такава, пенсионера излиза, остава турбичка, да кажем, с пари и с това, което му трябва. Човекът стои на 2 метра разстояние, да. Взима пазару, става практически безконтактно. Ама дали ще има толкова много доброволци, колкото много и пенсионери ще могат ли да бъдат обслужени? Аз си въобразявах, че до аптека и до хранителни стоки ще ги пускат, но отговора е не, няма да ги пускат. Отговора е не за сега до 8-ми. Тоест една седмица. Те за тази една седмица се надяват властите, че ще прекратят все пак развитието, каквото е до момента. Една седмица няма да имат право, но след това вакцинираните от тях и тези, които са преболедували, тези, които имат така наречените сертификати и QR-кодове, могат да излизат и да ходят до магазина и така нататък. Значи локдауна за сега се касае само до 8. А ако през това време реша, че искам да се вакцинирам, ще мога ли да изляза за вакцина? Разбира се, това е едно от условията. Всъщност това е основното правило. Ако вие се запишете, вие може да отидете да се вакцинирате. Има много интересни данни. В Петербург в момента записването за вакцинация е отворено след 10 ноември. Тоест има голяма ажиотаж и много хора в момента искат да се вакцинират. Жалко, че трябваше да се дочакат такива по-тежки времена, за да поискат. Още един въпрос. Знаете в България каква огромна дискусия се разразява за зеления сертификат. Кажете ми вие като заболекари, изобщо здравните работници, задължени ли сте да бъдете вакцинирани? Вярно ли е, че фирмите в сферата на гастрономия, търговия, логистика, здравен административен сектор трябва да доказват 60% вакциниран персонал? Даже в болниците 100%. Там всички трябва, персонала трябва да бъде вакциниран. Единствено, ако някой има някакви противопоказания в момента за вакцинация, може да изчака. Примерно, ние се вакцинирахме от грип, трябваше месец да изчакаме, за да се вакцинираме от COVID. Ако откажеш, какво става? Ами нямаш право да работиш. Пазят ли ти работното място или неплатен отпуск ли? Как става? Значи за сега няма такива случаи. Медицинските работници тук се вакцинират масово. Това беше даже при първата вълна от ковида.
И много малко хора, примерно с много силни алергии, изчакваха да видят каква ще бъде ситуацията, но тъй като няма никакви осложнения, в момента 100% имаме вакциниране на персонала и дори уговарят, нали, всички хора да се вакцинират. Значи, формално никой няма право да те уволни. Естествено, да. Запазва се работното място, но съответно колко време ще продължи, не е ясно. Много-много ви благодаря. Радвам се, че ви виждам здрави. Знаем, че сте от вакцинирани от доста време. Не вече. Хубав ден ви пожелавам. Лека седмица, по-леко да карате. Но виждам, че силовия подход, принудителния, вече и в Русия се случва, защото огромни рекорди черни имаме и там по брой починали на денонощие. Да. Хубав ден! Доктор Йордан Качанева, доктор Диан Иванов, наживо от Москва. Ние се връщаме в София.